Боже, какво се случи с нас? Престанахме да бъдем хора. Времето ли бавно ни уби? Или на дявола дарихме си душите? Бавно се отдалечихме, а бяхме смели дружно в дните. Родината да пазим ни се клехме, без страх да влизаме в битки. Какво се случи, Боже, с нас? Застанахме ни лице в лице, стъкани от злоба и безумие, срещу доброто и човечността. Кажи ми, Боже, къде сгрешихме? Любов не виждам помежду ни. Станахме чудовища свирепи, в сърцата правейки дълбоки рани. Можем ли миналото ни да върнем или да скочим във времето напред, с един замах в миг да заличим трансформацията на душите? Знам, че то е невъзможно с магия злото ни да победим. Да се борим трябва героично, с любов нов дом да построим. Тогаз отново хора ни ще бъдем, не лице в лице, а заедно в живота, напред вървейки не към пропаст, а към бъдещите наши върхове. Да се борим трябва героично, с любов нов дом да построим.